Добре дошли отново в канала на българската StarCraft лига, където играем оригиналната кампания на StarCraft. В предишния епизод ние трябваше да се промъкнем в база на Теранската конфедерация, за да откраднем диск с секретна информация. Използвахме тази информация, за да помогнем на хората от Антига Прайм, чиято свобода беше застрашена от генерал Дюк. За да помогнем на хората, ние трябваше да убием силите силите на генерал Дюк с помощта на знаменитата Сара Кериган, дясната ръка на предводителят на синовете на Корхал, Арктурус Менгск. Норад II. Антига, колонията на Антига Прайм. It appears that the Confederates are in a state of panic about the Antiguan revolt. I'm picking up a high number of Confederate transmissions going back and forth between their outposts and their headquarters on Tarsonis. Most of the transmissions are heavily coded, but wait, here's something. There's a General Duke calling from Alpha Squadron flagship NORAD 2. We've crash-landed and are being hit hard by the Zerg. Request immediate backup from anyone receiving this signal. Repeat, this is a priority one distress call. Zerg? Here? Serves them right. About time they got a taste of what it's like to be in there mixing it up. Jim, I want you to move in and save that base. I'm positive I didn't hear that right. Arcturus, have you lost your mind? Listen, I know Duke's a cold-hearted bastard, but an entire colony shouldn't have to suffer for that. Besides, a Confederate general could prove to be a powerful ally. This is an opportunity we cannot miss. I don't like this at all. I'm not asking you to like it. I'm asking you to do it. Yes, sir. Great. Let's get this over with. Така. Тук нещата станаха интересни. Очевидно, Зърк се е появил на колонията Антига Прайм и е свалил Бетълкрузера или голямия команден кораб, който използват тераните. Той се казва Бетълкрузер и зерговете са свалили Бетълкрузера на генерал Дюк, който сега изпрати зов за помощ към Тарсонис. Мисля, че това в момента е планетата, където са така управляващите станции на самата Теранска конфедерация. И ние успяхме да чуем това съобщение. Менгск помоли да отидем и да спасим Бетълкрузера на Дюк, като разбира се Кериган и Джим Рейнър въобще не бяха съгласни с това. И аз напълно ги разбирам, но Менгск използва своя авторитет, казвайки, че изобщо не ги моли да го направят това нещо, им казва да го направят това нещо. И също така добави, че това е възможност, която не би трябвало да бъде така лековато пропускана, тъй като един генерал от конфедерацията би се превърнал в могъщ съюзник според него. И общо взето това е причината, поради която ние сега ще ходим да спасим, или поне се опитаме да спасим Бетълкрузера на генерал Дюк, който очевидно се казва Норад II. Така, и нашите обективи тук са, трябва да опазим Бетълкрузера Норад II и трябва да заведем Рейнър и две сувалки до кораба, очевидно за да евакуираме хората. Ми, добре, предлагам ви да цъкнем старт. И да видим какво трябва да правим. О! Right on.
Ясно, значи пише, че ако сградата е на червено то и гори, то тя ще се взриви, ако не отиде някой работник да я поправи. Виждам, че имаме достъп до голиади, които са една от най-силните терански единици, ето ги как изглеждат. Тяхната атака по земя не е от най-силните, но тази, която е по въздух, е доста силна. Ясно, значи трябва да побързаме, защото иначе зергът ще... ...ще превземе кораба. Но разбира се, преди всичко това ви предлагам да се фокусираме върху икономиката, както винаги трябват ни ресурси, за да произвеждаме армия, с която да отидем да спасим този Battlecruiser. Може това да не е най-интересната част от играта, но със сигурност е най-важната такава. Чува се каква композиция да гона. Виждам, че имаме гостови... А! Ние можем да използваме тази... Я влизайте в бункерите тогава. Да, чува се каква композиция да използвам, тъй като... Голиатите наистина са силни, но може би предпочитам да правя маринки и фаербати, тъй като видях, че нашия опонент ще е най-вероятно наземен зерк. Така че, освен ако няма някакви мутилиски в небето, то не знам дали голиатите ще ни трябват чак толкова много. Имаме доста supply депа, така че не трябва да се притесняваме за supply поне, тъй като всяко едно депо струва 100 минерала, така че не е чак толкова ефтино, особено в началото на самата игра. Днес ви предлагам да пратим Джимми да поразгледа малко картата. Добре. Отиди да поправиш мотора. Очевидно, тук има добре окупирана зона от зерга, имат кули, които въобще не са за подценяване. Мисля си построя газ станция, ето сега точно като събера 100 минерала. Много благодаря между другото на коментара под предното ми видео. Да не объркам ника, но мисля, че беше Виктор Техно. Много благодаря, наистина. Очевидно са ми се бъгвали контролите, защото съм бил на кирилица. А самата игра приема команди само от английска клавиатура. И сега ето, че ми работи всичко и това ще направи нещата наистина доста по-лесни. Мисля да направя, разбира се, апгрейди. Плюс едно атака, плюс едно броня, със сигурност са добре дошли. Да, тук обаче ми стават все по-малко и по-малко голиатите, наистина трябва да побързам. Затова мисля да направя и една академия, която да ми даде достъп до Firebuddy. И в първият момент, в който събера 100 минерала, ще пусна апгрейда за атаката да върви. Този апгрейд помага само на биологичните единици, не помага на единици като вълчерите или голиатите, тъй като те са механични. Виждам, че сега атакуват и нашата база. Ние няма да им позволим това нещо да се случи. За жал ще трябва да поправим тази кула, тъй като щом тя е на червено, както ни казаха и в чата на мисията, тя ще изгори и ще се унищожи. А ние определено не искаме това нещо. Ето, че вече имаме достъп до академия. Предлагам да направим още една барака. Не
за да можем да продуцираме от две едновременно. Нека все пак си да прави фактори. Въпреки че 200 минерала. Не знам дали искам да инвестирам точно в фабрика в момента. Тъй като пак казвам, не си на биологичните единици, може би ще са моето предпочитание в тази мисия. Чудя се дали с толкова работници няма да е по-направо оферта да си направи трета. Да си направи трета барака. За да може да продуцираме от 3 едновременно. Имам вече 12 маринки, ще събера още една 12 хелбати. И мисля да се впускам в атака, би трябвало и апгрейда ми да стане тогава. Разбира се, веднага като е готов ще пуснем и този за бронята. Както ще направим и този за обсега на оръжията, тъй като и той е доста важен. Добре, мисля да тръгваме. Зергът е дошъл чак до тази гранична колония на Антига Прайм, така че това изобщо не е добър показател. Очевидно техния рояк, както се нарича, се разпръсква изключително, се разнася изключително бързо. Виждате, че губа единици доста бързо, така че ще си правя тук подкрепления. От 22 единици ми останаха само 9 и все по-малко и по-малко. И сега ще трябва да подбием опашка да избягаме. Може би все пак ще си направя една... фабрика, тъй като всъщност може би няма да чак толкова лоша идея да си направим механични единици. И разбира се, ще прата един работник да поправи Джимми. Тъй като той трябва да оцелее със сигурност, не можем да го загубим, иначе губим мисията. И ще изчакам още някои единици да станат готови. Вече поне убихме голяма част от кулите. И това поне ни дава малко спокойствие. Очевидно и зерговете имат апгрейд за броня. Ето защо са така малко по-трудни за убиване. Армори ни трябва за да правим голиати. Ще посредим едно тук.
Това зеленото, което по единиците ми го фърля към кралицата, мисля, че то ги забавя. Да, виждате колко по-бави са в момента. Все пак ще... Ще убия тук тези сгради, тъй като Синя Зерк няма да има повече достъп до тези единици, ако ги убия. И нека лека полека да видим нагоре какво се случва, тъй като трябва да достигнем до Норад 2. Виаманячета също отивайте на там. А, ето ми Талиски. Наистина, явно ще ни трябват и голяти. Ето тези коли са много опасни, тъй като те виждате буквално 1-2 хита и убиват абсолютно всичко. О, тук обаче има много... Не, не, Рейнар трябва да внимава, защото той е най-важната единица. Виждате просто колко са трудни за убиване тези единици. Тук ще нацъкам още подкрепления, които да идват. Имаше един металист, обаче се справихме с него. И мисля, че между другото успяхме да се справим. Ако достигнем на този кръг, би трябвало да сме готови. Само Рейнар трябва да дойде тук. Успяхме? Пропускам ли нещо? О, трябва да донеса и две собалки. Това съм го пропуснал. Ще построя и две летища. За да може да стане по-бърза тази работа. През това време ще видя тук какво мога да убия. Вижте как подкрепленията ми идват. Тази кула обаче тук се справи с голяма част от войската ни. Но в момента, в който направим летищата, то ще можем вече да... да си направим и совалки и да ги заведем до там. Вижте колко кули има обаче тук, тези кули стрелят против въздух. Ще е хубаво да се погрижим и за тях. Тъй като все пак трябва да прокараме по някакъв начин. Дропшиповете. Тези единици тук с корджовете, това са нещо като камикадзата за зерга, те се самоубиват в летящи единици.
като правят изключително много демидж. Това ще е хубаво и тях, за тяга се погрижим доколкото можем. И ето ги, че дойдоха совалките. Сега остава просто да ги прекараме тук през. През кулите, едната за малко да умре. Но успяхме. Уу! Рейнар ще го пребие. The Confederacy has fallen apart, Duke. Its colonies are in open revolt. The Zerg are rampaging unchecked. What would have happened here today if we hadn't shown up? Your point. I'm giving you a choice. You can return to the Confederacy and lose, or you can join us and help save our entire race from being overrun by the Zerg. I don't think it's a difficult decision. Join forces with you? I'm a general, for God's sake. A general without an army. I'm offering you a position in my cabinet, not just some backwater post. Don't test my patience, Edmund. All right, Mengsk. You got a deal. You've made the right choice, General Duke. I can't believe you're really gonna trust this snake. Don't worry, Jim. He's our snake now. Добре, значи какво се случи в този разговор, общо взето, разбира се, Менск отправи своята покана към Дюк да се присъедини към него, като да не бъде просто заточен в някоя база, ами да бъде част от кабинета на Менск и да бъде генерал също така. Приказа му, имаш обществото два варианта. Или да се върнеш при конфедерацията и да загубиш, или да се присъединиш към нас и да помогнеш да спасим човешката раса от тази зерска напъст. Като му каза, разбира се, че според него този избор е лесен и макар и в началото Дюк да беше малко против това, той се съгласи на това предложение. Разбира се, Рейнар въобще не е доволен. Той каза, че не знае как Менск може да се довери на тази земя. И Менск му отговори, че Рейнар трябва да е спокоен, че Дюк е нашата земя сега. И да видим какво ще стане по-натам. Козът. Антига Прайм. Колонията на Антига Прайм. Commander, our position has been discovered. As of 2 hours ago, a large Confederate strike force arrived on Antigua Prime and established a base camp within our defensive perimeter. Позицията ни е открита от конфедерацията. И Арктурус сега ще събере среща. But first we have a grave matter to discuss. It seems our data disks didn't hold weapon designs after all. Lieutenant Kerrigan will explain. You all know that the Confederates run a program for psychically gifted humans, training them to be ghosts. Those running the program found that the Zerg are attuned to the psychic emanations of ghosts. So the Zerg are here for you, darling? This keeps getting better and better. Shut up. There's been a lot of secret Confederate research surrounding ghosts and the Zerg. What we stole was a small but critical piece of the puzzle. Designs for a transplanar psionic waveform emitter. The emitters broadcast the neural imprint of a ghost, but at a much greater magnitude. These things reach across worlds. The Confederacy used these psi emitters to lure the Zerg into isolated containment areas. Your colony, Mar Sara Commander, was one such location. What are you saying? I'm saying the Zerg are a secret weapon developed by the Confederacy. I'm saying you were all subjects of a Confederate weapons test. Just as they destroyed Korhal with nuclear weapons to establish dominance a generation ago, they would use the Zerg to put an end to their other rivals. Only this time there'd be no outrage.
Who could suspect the aliens were their creation? No, they'd be lauded as heroes for coming in and destroying the Zerg. It's time the Confederacy paid for its crimes. And I know just the way. Lieutenant Kerrigan is going to plant an emitter at the Confederate base camp. Commander, you will provide her with an escort. When the Zerg arrive, they'll break the blockade for us and we'll make our escape. Now, get moving. Ух, добре, тук нещата станаха доста интересни. Оказва се, че Конфедерацията е разбрала за нашата позиция и сега идва с огромна сила, с огромна армия, която да ни пречупи. Друго нещо интересно, което се е разбрало, всъщност в тези дискове, които откраднахме, нямаше схеми на оръжия, ами напротив, нещо много по-страшно. Общо взето, очевидно, нали, Ghost програмата, която е на тераните, тя е за надарени хора, които имат псионични възможности или телепатия и така нататък. И очевидно, зерговете са привлечени от този тип съзнание, от този тип сила на съзнанието. И очевидно Теранската конфедерация разработва такива излъчватели на такава сила, която нали, силата на един гост, на един човек е ограничена, но тези усилватели излъчват тази сила на огромен радиус, общо взето през светове, през планети. И очевидно, според Менгск, зергът са творение на конфедерацията. И Марсара е била част от тестването на такъв излъчвател, Псай емитър, както го нарекаха те, и това е докарало зергът на тази планета. И всъщност един вид тази планета е била просто тест за оръжията на Конфедерацията. Очевидно Конфедерацията е бомбандирала с атомни бомби домашната планета на Менгск, Корхал. И тогава, разбира се, другите хора били много недоволни, но сега Конфедерацията, щом щяла да използва зерг, за да убие враговете си, то когато тя пречупила зерга, щяла да бъде като герой, независимо, че тя самата ги развъждала. И това всъщност е наистина скандално. И какво предложи Менгск да направим в тази мисия? Как да се справим с тази вражеска армия, която идва насам? То Кериган ще трябва да се промъкне в техните редици и да постави един такъв излъчвател, за да може зерга да дойде, да избие силите на конфедерацията и ние да си тръгнем, когато блокадата на планетата е разрушена, да избягаме. Т.е. да използваме тяхното оръжие срещу тях. И да видим какви са обективите. Трябва, разбира се, да занесем този излъчвател, за който говорихме до сега, към вражеската база и Кериган трябва да не умре. Добре? I know you have personal feelings about this, but you can't let your past cloud your judgment. Carry out your orders, Lieutenant. Yes, sir. What now? I gotcha. Така, какво си казаха тук, между другото? It'd be a pleasure. I read you. Очевидно, Кериган не е съгласен с това решение, има своите съмнения, тъй като тя казва, че никой не заслужава зерга. Никой не заслужава да бъде избит от зерга по този начин. Имаме база все пак. Но разбира се, Менгс каза, че тя трябва да загуби своите лични чувства и да си изпълни заповедите. Общото на Менгс много не му по какво мислят неговите поданици, стига
стига да си изпълняват заповедите по начин, по който той им е казал. И мисля, че това е Стиви тук носи този излъчвател, който трябва да занесем тук явно. Да, нека приземим нашите сгради тук някъде. Кериган стана опасно, малко кръв обаче. Обаче вижте как с по един удар ги убива. Добре. Очевидно ще бъдем под постоянна атака от конфедерацията. О, виждаме, че можем да правим и танкове, което е супер. Чува се ли няма да е добра идея да вземе и тази втора база, въпреки че за момента... Нека се фокусираме върху това да... Да, определено ще ни трябва, виждайки също тук колко малко минерали има. Но ви предлагам, щом имаме достъп до танкове, то да се концентрираме именно в тяхната направа. Я, нека пратиме Кериган там, тя е невидима. За да видим дали не може да убием някакви вражески единици. И да успеем тук спокойно да си вземем базата. И ви предлагам се с това да пратим един работник по там. Аз хубаво ще си построя една база тук. Но очевидно ще ми трябва и армия. С която да опазя позицията. Ще ми трябват и още работници. Ще направя и една-две маринки тук към мен. О, не. Вижте, рейфовете стават невидими, но добре, че имам детектор. И то под вижен. Кериган, ела си справи с този маняк. Някой има ли идея къде си оставих танка? Наистина ми се струва, че би бил полезен, но не мога да го намеря никъде. Да не би да са ми убили танка. Ха! Интересно. Добре, супер. Поне имаме и втори команден център. Да, ще разпъл някой танка тук, за да бъдат моята защитна линия. Когато имаме икономия от две бази, то... Икономика по-скоро. То ресурсите се трупат доста по-бързо и ние ще можем по-бързичко да достигнем
до армията, която искаме. Може би ще се фокусирам върху механичния тук в тази мисия. Като след малко ще направя и няколко голията. И мисля да построи една-две кули за всеки случай, защото видяхте при малко тези невидими летящи кораби, които стреляха по работниците ни. Определено не са чак толкова приятни. И хубаво да имаме кули, които да се справят с тях. И ще направя още един танк и разбира се ще дигна едно армори, което ще ни даде достъп и до голиатите. Танковете така, когато се движат, правят окей, нали, някакъв демидж, но когато са разпънати, вижте, 40 демидж повече, доста по-добре. И мисля лека полека да ги разпъна, само че всъщност да, вижте, че идват рейповете, танковете не стрелят по въздух и сега ще стане малко по-тежко. Да, определено ще ми трябват повече такива. Не е ли готова арморите вече? Добре, готова е, супер. Видях, че имаме достъп и до научните сувалки, които са детектори, които ще ни помогне за рейфовете, така че от тях ще направя малко. И започват ето лека полека да идват и нашите голиати. Трябва да направя supply депо. Като мисля така да напредвам лека полека с куличките, тъй като мога и така да играя също така, ако нямам достъп до тези детектори. Въпреки че аз имам, разбира се, но ако нямах, то лесно мога така да имам детектори, които да виждат. И бавно, методично, сега ще настъпвам напред към теранските, вражеските позиции. Мисля, пусна един апгрейд за оръжията на механичните единици. Наистина много демидж правят танковете. Много важни единици. Затова ще поправя един от тях. Трябва да направя още supply depot обаче. Да, знаех си, че ще го споменеш. Има разни магии. Този Science Vessel. За момента обаче не мисля, че ще ни трябва да използваме който и да било. Ами тук лека полека ще натиснем просто с нашите танкове. Absolutely. Delighted to, sir. Yes, sir.
виждате просто как наистина с дори само 4 танка просто се справяме супер. Знаете ли, ще пусна още един-два да се правят. Само че тук не съм оставил абсолютно никаква защита. О, Бетъл Крузери обаче. По някакъв начин ми умряха... Ми умряха... единица обаче. Голиатите по-скоро. Да. Това не е много хубаво. Ще направя още една-две фабрики. Не, не, отидете го спасете този танк. Ужас. Ужас, убиха ни цялата армия, която събирахме до сега. Но нищо, ние ще се справим без това. Ще правим просто яко голиати, тъй като видяхме, че имаме Бетъл Крузери. Ще построим още малко газ, защото това е нещо, което ни липсва за момента. Не. Керриган е на опасна малко кръв. Трябва да се с нея да внимавам. Тук ще последя няколко маринки, които да покрият периметъра. О, не, не, добре, за момента просто нещата не се развиват оптимално добре. Нека просто така го кажем. Ще чакам да се направят тия голиати. И мисля пак да пробвам да натисна. Вижте, че на механичите единици им отнема една идея малко повече време да се възпроизведат. Не! Ще пусна още някакво танка. Мисля, че имаме вече предостатъчно голиати. Ще ги поправя дранейт с моето СЦВ. И сега ще изчакам просто още някакво танка да дойдат. И мисля пак да си пробваме късмета. Даже ви предлагам направо е сега тук да ги разпънеме танковете. Upgrade complete.
Окей, имам още два танка. Шест танка мисля, че са... Една добра цифра. И леко полека ще продължа да ги разпъвам. Просто те правят изключително много сплаш демидж. Но голятите са ми нужни, тъй като, както видяхте преди малко, имаше Battle Cruiser-и. А те въобще не са за подценяване. Това е най-силната единица в Теранския арсенал. Дори може би и в играта. Това е Теранската игра, вижте колко леко и методично трябва да си местиш единиците, да им сменяш локациите. Така се играе с Теран. Когато се играе Теран срещу Теран, наистина става много завъртяно, малко става като шах един вид. Дори би го нарекал. Вижте, леко полека напредваме към тази точка, където трябва да закараме Кериган. И... Мисля, че съвсем скоро ще можем да се справим с нея. Ето го този Battle Cruiser. Но добре, че голиатите правят изключително много демидж на въздух. И да, мисля, че вече можем да се чувстваме в безопасност. Да заведем и Кериган до тук. Тия огньовете на моите танкове. Пак ли не съм предправил нещо? А, да, трябва да докарам СМВ-то, окей. Добре, ами къде си приятели, ето се. В момента въобще не мисля, че има какво ни руби линията. Само трябва и чакаме да дойде. Само че ти откъде минаваш, приятел? Тук не сме минали до сега. Моля ти се, мини си по нормалния път. Защото ако те убият става лошо, така че бързо отидете го спасявате това СВ. Кериган иска Мекс гъди обеща, че никога няма да правя такова нещо повече. Мекски отговаря, че ще направим каквото трябва, за да спасим човечеството. Обиждето той не е от най-моралните хора, очевидно. Той е човек на действието. Много-много не се интересува от морал и така. Занесохме този излъчвател, който сега би трябвало да привлече зерговете, които се намират и на тази планета, и на съседните планети, за да дойдат те да изтребят все едно Теранската конфедерация. И с това мисля да приключим нашия епизод днес. Надявам се ви е харесало. На мен лично ми беше доста приятно да изиграя тези две мисии. Сториха ми се доста интересни. Случиха се някои интересни неща, генерал Дюк го вербувахме, видяхме всъщност, че Теранската конфедерация разработва тези излъчватели, които да привличат зерговете. Видяхме, че Кериган не е много съгласна да ги използваме, тъй като не е особено човечно, но също така видяхме, че и на Менкс много-много не му пука какво му казват подчинените му, той упражнява своята власт. И така, общо взето нямам търпение да видя какво ще стане
в следващата мисия, в следващия епизод. Надявам се ви е харесало, ако ви е харесало, може да оставите пак както винаги един лайк. Може да се сабскрайбнете за канала, за да получавате известия абсолютно всеки път, когато качим ново видео. И другото, което е, разбира се, може да оставите и по някой коментар отдолу с фидбек, дали ви е харесало, дали не ви е харесало, кое бихте искали така да промена и така нататък, или на кое да наблегна, тъй като наистина вашата обратна връзка ми е изключително важна. И така, сега ще ви пожелая всичко хубаво и до следващия път. Гълъхъфъ!